Здравейте хора, аз съм Домърнджер и днеска правим ревю в DLC Night. Да, сървъра е як. Реших да снимам, да имам команди, фит, хил и такива разни работи. Така, с мен е Sweet, как беше му? Sweet 32 на TX2. О, Кажи хай на YouTube е. айде, казвам за Мертиес Крафтър. Да, ама се пише тук Sweet 32. Пълна 30. Да. Сървъра ми харесва много и реших да снимам. Да, както гледате, това е спална. Да, сега ще ви покажа и ларповете. Тим на Warp Enchant. Пак има същия бък. Моля? Пак има същия бък. Браво. И така, както гледате, това е Warp Enchant. Да, енчантът си неща. Да, скъп. От първи левел мисля до 30. Да, това е енчантът, отивам на Warp Ink. Да, това е енда. Погледайте. Кити, някакъв китен, да. Пипе. Да, това е енда. Сега отиваме на Warp Event 1. Да, това е Warp Event. Всеки ден честовете се чупят от тук. И толкова се честовете. Копват ги долу и ги чупите и не ги отваряте. И ги чупят. Паднаха. Лог си ХЦХ. Са олнарите в сървъра. Аз съм хелпър. Да, той е хелпър. Има само един хелпър, той съм бъс. Ма той е един циганин. Хелпъра. Колко казва, искаш безнет? Не, бам се. Какво викаш? Искаш безнет, нали? Давай, искам. Давай. Добре, Ще яко в клипа. Да баниш. няма да направя безнет. Да, както гледате, днеска пръснах една фулка. С Pro 2. Една. Да. Една. 4 лева. С протко вишена. Pro 2. Сега вземем кит пипи. Юпи! Да се чи. Чай да издим голдинката. Ще ги взям. Нарочно, тут съм пич. Така, отиваме на Warp Event 2. Това е Warp Event 2. Тук Snake, нищо Snake. Гламена си тук обязателно. Ма ви трябва тук спидка и затова няма го показвам. Целя ще пробвам спидка докъде ще мога да мина и ще и за този Warp. Сега да ни паднем. Падна! И така. Това ще е. Тим на Warp Event 3. Тук на Warp Event 3 мисля, че има майнинг и санд. Да. Майнинг и санд има. Санд евент. Както санд евента представлява, долу има честове и ви чупите санда или гравела. И има фулки там, да. Опа. Ако има точно имам бък, бе. Warp Event 4. Чай мъкни малко е. Тим на Warp Event 4. Така. Пак е нещо като Snake. Удобно. Сървър е с резиденция. Забравя да кажа. Паднах. Много съм добър на снейквете. Учим на Iron Golem Farm на Warp. Да го видим какво представлява.
Ще съм кой там. Да парнем. Моли. Умри, бе! Как да се му злато? Учим на Warp Repair. На Warp Repair сме. Знаете как става, слагате нещо. Слагате, първо сега искам да си реперна меча. Ама нямам дъма. Слагам дъма и меч. Моля? Сега ще дигна. Слагам ще звънна. дъма и така. За да пременяте меча ви трябва 25 милиона, зависи какъв меч е и пише нещо и то са пременно. Да, и така отиваме на Warp резиденция. На Warp резиденция. Това май затворим. Не. Тук ли ще? Да. На Warp резиденция. Когато аз направите рез, Reselect с тази команда си избирате от къде до къде. И така пише нататък. Ендър често ми е фосфо. Вие си го четете, аз няма да ви чета. Така. Опа, пропуснах един Warp нещо. Това е Warp Shop. Доста е готин. Защо е много удари, бе? Защото има Warp Spawner страни. Ender Dragon. Уидър. Да, така както гледате, това е шопа. Мене ме радва, но няма много айтеми. Сега се прави нов. Сега се прави нов. Ало, споделя. Кажи хай на YouTube! Ще ги убия. Нерти, кажи хай на YouTube! Ей, шматка. Лакни малко и е добър. Снимаме! Ай, няма го споменавам в клюб. Warpless. Adventure PvP точка. Айде, как ще бъга? Айде, ще имам работа. С логолта, как стана? Да, и така както гледате, това е Warpless. Не можахме да го правим. Какво гледа, ти може да си стила, пък где те слушаш, майко? Я памайте от този бързо. И така както гледате, това е Warpless, нерди се батка. Четете си, какво пише. Пияйте му даваш на този. И така. Този човек се казва про двойки убия хуки. Отиваме на Warp SMS. Нерди този бък, как да го фикснем, бе? Кажи какъв бъг, бе! Да, така Ай, кликваме на SMS-а. Това се разрушават хуки. Кажи каква е И команда? това е ранка Creeper. 3 лега, дъма сети, там разни. Влизаш в комбат, пишеш логаут, лефташ, влизаш. Да, чека, хищно снимам, барто. Мъкни малко, не се не сещаш. Fit, Ignore, Near, Craft. Така, другия ранк е Донатор. Ще кажа на Янито, че маха правата, ти не ставаш за никакъв. Донатор е... Сега ще напиша бъгача. Protection, Trend Breaking 2 лега, 32 голени пълки. Лък, дъмо, Iron, Gold. И така, почна работа и си батал кико и така. Следващия ранк е... Ранк е добър, какво да? Про 4 сет, про шарпнеш 4 меч и 2 лега. Да, същия. Първо. Като и стрелец мая ранка. Full set. Full sword. 4 лега. 32 голдени пълки. Full лък. Gold Iron, дъно, еси батълки и пак също. И другия ранк е Warrior. Той го знам, бе, сега ще го правим. Pro 4 Unbreaking 3 Ай, аз set. парам, че имам Sharp работа. 4 Unbreaking 3 Fire 2 Looting 3 меч. Да, и така нататък. Сега ще покажа последния ранг. Омага нещо му трудно. Кой е най-големия ранг? Warrior ли тук? Аз съм. И аз съм на къде? Няма го. Що? Сега продава.
Да, както гледате, тук е Warrior е най-големия за сега. Песимистите. Да, и така, това беше War Pessimist, тем на War Spawners. Ти спровалиха всичко, много си просе, брат. Кой бе, тига? Не трябваше да казваш сега точно късно. Ма както и да е. Ще качим този клип. Да, това е War Spawners. Както гледате. Виж го, бе! Да. Отиваме на War Survival. Това е Warp Survival. След червената вълна, зелена ще да кажа. Червената вълна е PvP. Всяка седмица се сменя мястото. И тук пише. Всяка неделя Warp Survival се мести. Отиваме на Warp 3 следващия. След малко ще звънна. Хубаво. И това е Warp 3. За да сте по-сигурни, трябва да снимате клип, като тръгвате. Да. И да, това е Warp 3. Надявам се клипа да ви е харесал. Коментирайте. Ако ви е харесал клипа, се абонирайте. Споделете го с приятели. И да, това беше. Чао!